Здравейте! Аз съм хирург-онколог и съм специализирана в ранното откриване на кожни тумори и по-специално малигнения меланом. Това, до което се намирам, представлява най-новият хит в диагностиката на това заболяване и на други редки кожни тумори и най-често срещаните кожни карциноми. Това представлява PhotoFinder, една дигитална машина, която ни дава възможност да огледаме цялата кожна повърхност, както виждаме, пациентът е съблечен и нищо да не ни избягне от погледа, например дори и стъпалата. Високо дигитална машина без никакво облъчване, в която правим не само фотографиране, но и прицелно дерматоскопиране на най-малките зони в най-интимни детайли. Това ни дава ранна диагностика. Веднъж, когато е направено, разполагаме и със снимков материал, който не само, че специалиста обработва, но може да бъде ползван от личната документация на пациента, дори да си премести своята локация в друга държава. Изключителен помощник на специалиста, чувствам се спокойна, когато мога да диагностицирам и то за кратко време, което спестява и на пациента много усилия.